Здравейте! Радвам се, ако сте попаднали на моето видео. Както от заглавието можете да видите, ще си говорим за използването на кана и боядисването на кана и моят опит с нея. Първо искам да кажа, че аз не съм фризьор и нямам никакви професионални знания за боядисването на коса. Тоест не приемайте моята информация за тотално сигурна и не се осланяйте на нея на 100%. Първо искам да кажа за моята коса. Тя е, както виждате, доста дълга. На степени. Аз сама се я постригвам. Ако желаете да узнаете как, пишете в коментарите и ще ви покажа точния метод, как го правя. Също искам да кажа, че косъмът ми е тънък. Знаете, има тънък и дебел косъм. За съжаление, моя косъм е тънък. Косата ми не е изключително гъста, както виждате. Но не е много рядка. Тоест, имаме една нормална гъстота на косата в моя случай. Права е. Не я изправям, защото тя натурално е изключително права и няма нужда от допълнително изправяне. И така да започваме с моето обяснение. Момент. Извинявам се, но съм болна. Excuse me. Лекувам си гърлото, кашлицата и хремата. Много се извинявам. Вируси. Така, нищо няма да режа. Не съм по тези неща, така че ще гледате видеото такова, каквото е. Сурово, не обработено, не е изрязано, без филтри, с някакъв минимален грим на мен и в тотално естествения ми вид. За щастие или не. Така, обясних ви накратко за моята коса. Какъв тип е права, тънък коса, като цвят натурално и тъмно руса. От кога започнах да използвам кана, като тук искам да кажа, че става въпрос за абсолютно натуралната кана, която е в червените оттенъци, която ти дава един червеникъв оттенък, такъв рижав, т.е. получавате ние рижави оттенъци. Тази напълно натуралната кана може да се използва само и единствено върху по-светли коси, като говорим за блондирани, т.е. зарусени коси, светлоруси коси и да кажем тъмноруси и светло-кастаняви. Тъмно-кастаняви и черни почти няма да има никакъв ефект. Може би съвсем много минимално
Извинявам се. Много минимално промяна на тона на самата коса, който тон ще се забелязва единствено и само на такава много силна дневна светлина и на слънце. Тоест в помещения навътре няма толкова да се забелязва някаква промяна. Така, съществуват други видове кани, които са смесени, да кажем, с някакви билки и също така с химични вещества. Аз такива не съм ползвала изобщо. Аз съм използвала само единствено съвсем натуралната кана, която е напълно натурален продукт в гамата червеникаво, за получаване на червеникави тонове и такива рижави тонове. Това също беше тогава и моето желание да отида в рижавите тонове. Така. Мисля, че споменах в началото, че не съм фризьор. Нямам професионални знания. Това е само като кратък дисклеймър, нали? Моя личен опит, какъв е той? Последните години, значи до преди около 2-3 месеца бях с кана. В момента вече се предполага, че не съм, защото минах един определен процес пак вкъщи сама, който с цел беше махане, т.е. избледняване и до някаква степен махане на каната. Ако това ви вълнува, ще ми напишете коментар отдолу и ще направя отделно видео, защото то е малко така по-дълго за обяснение. Като цяло бих искала също да кажа, че каната сама по себе си много трайно се наслоява в косама и много трудно се премахва и дори да слагате отгоре боя, пак е възможно да не ви хване много боята, т.е. до някаква степен ще ви хване, но все още ще си имате един такъв червеникъв оттенък, който да ви напомня за съществуването на каната. Така. Да. Окей, вече сме към 8 минути. Допреди 3 месеца, да кажем, бях с каносана. Бях каносана и като цяло искам да кажа, че съм изключително доволна. Както от въздействието върху кожата на главата, върху косата, косама, така и от цвета. Имах един страхотен рижав цвят, който също така изглеждаше много естествен. Тоест не е този рижавия цвят, който можете да получите от някоя боя за коса, който да стои да се личи, че е фейк, нали? Каната ви дава един супер натурален, естествен рижав цвят. Тоест, ако искате да сте рижави и да изглеждате естествено рижави, каната е правилният избор за вас. Аз се наслаждавах около 2 години на този рижав цвят. И моето мнение е, че боядисването с кана е доста не е вредно за косата и е доста добра алтернатива. И друг плюс, който мога да кажа, е, че много по-често можете да си слагате кана, отколкото боя. Тоест можете да слагате на всеки 2-3 седмици без никакъв проблем върху корените, дори най-малко да ви израсне корен от косата, от естествения цвят, веднага можете да си слагате кана без никакъв проблем, колкото често пожелаете.
абсолютно никакъв проблем. Нали, не говорим всеки ден, да кажем през 2-3 седмици, съвсем спокойно можете да го правите. Така че това са плюсове, давам своето одобрение и съм супер доволна. Имам страхотен опит и страхотни впечатления от ползването на напълно натурална, чиста кана в червения цвят. Супер съм доволна. Не се знае, може някой ден пак да се върна към нея. Доколкото знам, тя покрива също и да кажем, бели коси, т.е. ако сте напълно побелели, да кажем, няма никакъв проблем. Аз не съм така все още, но ако вие сте така, пак можете да я ползвате. Няма абсолютно никакъв проблем. Извинете. Така. Това са доста плюсове, които споменах. Няколко, нали? Които са напълно достатъчни за това една жена да вземе това решение да ползва кана. Сега мога да спомена някои минуси. Минусите, че самия процес с боядисването е доста продължителен и малко е досадно. И малко мърси банята, да кажем. Друг минус е, че ако желаете в скоро време да си смените цвета на косата, това може да се окаже доста трудно, защото каната хваща много надълбоко косата, косама и доста трудно подлежи на промяна, на махане, отмиване, махане и пребоядисване. Тоест винаги ще се остане един червеникъв оттенък. Не знам дали се вижда в момента, но все още до така все още имам един червеникъв оттенък. Както казах, моята коса естествен цвят е тъмно руза. Т.е. с когато слагах кана, се получаваше тъмно рижаво. Не си представяйте, че съм била изключително светло рижава. Не. Беше един естествен рижав, тъмно рижав цвят. И аз много си го харесвах, но с течение на времето ми омръзна и просто исках по-скоро да се върна към моя естествен цвят, който е тъмно русоляво, да кажем. И тогава направих един процес има различни методи за махане и на боя, като тук включваме естествени методи. Не става въпрос за изросяване. Изросяването не го препоръчвам. Ако искате да направя отделно видео за естествени методи за отстраняване на кана специално, напишете в коментарите и ще го направя с удоволствие. Те са интересни са. Всъщност аз знам, може би, 2 метода. Препоръчвам ли използването на кана? Абсолютно да. За косата е изключително полезно. Изключително красив цвят. Придава абсолютно натуралната кана. С другите, с примесите, нямам опит и нещо не мога да кажа. Но за напълно натуралната кана в червеникавите нюанси, изключително красив цвят дава на косата, изключително добро въздействие за жени, които имат алергии към бои. Препоръчвам напълно използването на напълно чиста кана.
Минусите, споменах най-големия минус, трудното махане, при положение, че пожелаеш да си смениш цвета, доста трудно ще се получи. Искам тук сега накратко да обясня за процеса на боядисване. Ще се опитам накратко да ви го обясня. Каната, която аз използвах, беше напълно чиста и беше на прах. Изсипвах, да кажем, около 7-8 лъжички, някъде паничка цяла, защото моята коса е доста дълга, както забелязвате. Тя е естествена, без екстеншъни и удължения и такива неща. Една паничка си напълвах с тази прах, нали, с каната. Тя е на прах, нещо като хума изглежда. И след това сипвах, да кажем, половина чаша чай от лайка. Като този чай се едно се правите без мед, естествено, не за пиене. Просто правите един най-обикновен чай от лайка и сипвате и почвате да бъркате. Като сместа, която трябва да се получи, не трябва да е много рядка, но не е супер гъста. Една хубава хомогенна смес, както при нормалните бои за коси. Нормална смес. Слагате си на цялата... Значи, първо, преди да слагате храната, много се извинявам. Първо, трябва да се измиете, да се изкъпате, да се измиете косата с шампуан, защото косата трябва да е чиста, не трябва да е мръсна и мазна. Трябва да се я измиете с шампуан. След това не я сушете. Леко я подсушете с кърпа, не с сешуар. Тоест, когато слагате каната, косата ви трябва да е влажна, не напълно суха, не и много мокра. Друго нещо, много се извинявам, че не го казах преди малко, и че каната трябва да престои, след като я разбъркате и стане хомогенна смес, трябва да престои минимум 2-3 часа. И трябва да започне да придобива един цвят, значи от зеленикаво, защото в началото е малко като зелено. Ще започне да придобива един цвят там към кафеникаво, леко оранжево. И вече ще се вижда, че започва каната да се образува и да пуска цвят. Можете да го тествате сложите малко на ръката си. И ако се отцвети в оранжево, значи вече е готова. Така. Смесили сте, изчакали сте няколко часа да престои. Измили сте си косата нормално с шампуан, чисте, леко сте я подсушили с кърпа, не е супер мокра, но не я сушите с сечуар, влажна. И тогава почвате да слагате каната. То е малко като кал, все едно, че слагате кал. Такова е усещането. Мирише малко така специфично. На мен лично даже ми харесва този аромат. Не ме дразни. Някои се дразнят, на мен ми харесва. Слагате си, без да му мислите, просто слагате навсякъде. По дължините, по корените. Ако само е за израснали корени, няма проблем да се сложите само на корените. Но може да сложите пак и на вече боядисани краища, защото ако искате да си да потъмни самият цвят един вид. Боже, 19 минути, съжалявам. Малко дълго стана. Така, слагате каната и престоявате минимум 1 час. Не по-малко, минимум 1 час. Макар че тя хваща много бързо и много силно. Така че дори половин час да стоите не е проблем. Чувала съм, че някои стоят цяла нощ. Напълно не е необходимо. Да кажем 40, 50, 60 минути, напълно достатъчно. След това влизате за второто измиване на главата. Нали, първото беше с шампуан за
почистване на косата, за измиване, защото трябва да е чиста. Не е както при боите за коси на мръсна коса. На чиста трябва да е 100%. Престояли сте там 1 час, така, влизате и тук вече започва дългото миене, като тук е много важно, препоръчвам да използвате леген. Когато пада по-гъстата част от каната, която е нещо като кал, защото ще ви се задръсти банята. Обещавам ви. В смисъл гарантирано е. И не го препоръчвам изобщо. Затова взимате един леген. И там пада тая грубата част, където е като кал. Пада и може да я изхвърлите в тоалетната, да кажем. Нали, там с вода, да не стане и там проблем. Така, махте тази част и останалата част вече, която остане по рядката част от косата, вече си отмивате нормално под душа с вода. И да, процесът е малко дълъг, малко така, може би досаден. На мен никога не ми е било досадно, защото аз се наслаждавах на целия процес и го възприемах като някакъв спа ден. Нали, аз много се наслаждавах на този процес. Но просто с времето ми омръзна самия цвят да си го гледам на себе си. И затова реших да мина на боя. Като в момента съм с пак домашно въедесън, естествено. Аз се постригвам домашно. Ако желаете да видите, пишете. Ако желаете да знаете как, напишете в коментарите. Постригана съм на степени по най-лесния възможен начин, който съществува. Изключително съм доволна и от... Обичам да се хваля. Изключително съм доволна от постригването, което сама си правя, и от боядисването. Така ми е изключително спокойно, защото ако нещо се обърка, знам, че аз ще съм си виновна и няма да обвинявам някой фризьор за дизастъра на главата ми. Затова винаги предпочитам аз да съм си да си нося отговорност върху това как ще изглежда косата ми през следващите месеци, да кажем. Докъде стигнах? Препоръчвам ли? Препоръчвам я, да. Ако искате нещо натурално да използвате, напълно препоръчвам. Напълно за. Има много плюсове. Единственият минус, който аз намирам, е за това, че много трудно се маха. Тоест, ако в скоро време решиш да си променяш цвета на някакъв друг цвят, това ще се случи доста трудно. И ако сложиш отгоре някакъв цвят боя, също ще остане този оттенък, червеникъв оттенък, който ще напомня за себе си, че там отдолу все още живее каната. Това е единственият минус, който аз намирам. Също така, доколкото знам, каната може да се слага върху изросена коса, няма никакъв проблем, и върху боядисана коса, която е в някакви по-светли нюанси, и най-добрият вариант е върху естествена небоядисана коса, която е в светлите тонове. Там покритието е най-добро. Надявам се да ви е било интересно. Ето, не знам, нали, на тази светлина ще можете да видите, но вече косата ми е боядисана в тъмно разцвят. Ако желаете да направя видео за това, как в домашни условия с домашни методи, без изросяване, махах някаква част от каната, защото има такива методи. Ако желаете да увидите това, ще го направя отделно видео за това, напишете в коментарите. Също и за това да ви кажа след това как съм минала на боя, какъв е резултата. Не знам дали се виждат корените и дали се отличава достатъчно добре разликата между
корените и по-надолу косата, която е. Ще се радвам да ми напишете коментари. Имате ли опит? Какъв е вашия опит? Желаете ли някакви подробности по тази тема да ви дам? И за това как минах от кана на боя. Самия процес, защото той не е никак лесен. Затова пак повтарям. Ако решиш да се бъдете свърш с кана, имай предвид, че се маха много трудно. Много трудно. И че дори да се боитешеш, все още ще има един оттенък, който ще бъде там. Червен, и който ще напомня за съществуването на каната. Много ще се радвам да ми оставите коментари. Ще се радвам на вашите гледания. И също така много ще се радвам, ако се абонирате, ако харесате, споделите. И ще оставя в краткото описание на видеото, ще оставя кратка информация за моя личен инстаграм, ако искате да ме последвате евентуално. И може да ми пишете, ако имате някакви въпроси. Мога да оставя и за моя TikTok, там качвам някакви по-такива забавни неща. Ако искате там да ме последвате, ще се видим много скоро. Чао, чао!